Благодаря, уважаеми господин председател. Уважаеми колега, слушайки вашето изказване, няма как да не се сетя за една фраза, произнесена от Джим Морисън, който казва, че болестта на културата на 20 век, но вече говорим очевидно за 21 век, е неспособността да чувстваш своята реалност. Ама вие нищо общо нямате тук със реалността във вашето изказване. Нито сте прочели закона, нито имате представа какво се случва в държавата, въпреки изнесените данни тук от колегите. 53% от българските граждани, от младите български граждани не могат да си позволят да отидат да си купат билет за театър, да си купат една книга, защото за тях не 15, 5 лева са много. Защото той не може да оцелее този месец, за да влезе в следващия с парите, които изкарва като минимална работна заплата, с ангажиментите, които има всеки месец към своето семейство. Затова на тях не има осигурен достъп от държавата, а държавата се строи върху основа, която се нарича култура, уважаеми колега Ангелов. След като държавата не е осигурила тази основа, след като не е осигурила достъпа до тази основа, до културата, вие току-що казахте, аз не съм съгласен да се дават пари на българските граждани. За какво, колега? За да могат да си купат книга, за да могат да придобият културни ценности, да могат да се образоват, да отидат на театър, да отидат на кино, да отидат на някаква друга културно мероприятие. Вие не искате те да бъдат образовани. Да, знаем защо. И не искате да тази култура да се внедри в нашето общество, да имат културни хора в България все повече и повече. Защото човек, когато липсва култура, особено малото поколение, лесно се манипулира и вие това го умеете по време на избори. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Попов.